Господин Тушев, загуба така след добрата серия на Спартак Варна, коментара ви за двубоя? Реалностите са такива. Жалко, че днеска така след тези така успешни игри, които направихме, не можахме това, което в тези четири мача при нас беше водещото, борбата, борбеността. В този матч липсваше и може би така си оказа влияние малко и терена и по-трудно влезнахме в матча. Но жалко, че такива нелепи голове от тъч, от ъглов ни вкараха, което така ние знаехме къде трябва да акцентираме, предупредихме, да бъдем там концентрирани. Жалко, че такива леки голове допуснахме. И най-вече, че така съдята успя да направи така матча, да го изнерви, излишни картони. И мисля, че не даде на двата отбора да се помучат на този лош терен да играят футбол. Доста нервиска бихте, най-вече по отношение на съдията. Получихте и жълт картон. Какви са претенциите конкретно на Спартак? Да, спокоен човек, обаче имаше неща, които човек реагира, така че аз спонтанно реагирах. Може би съм и направил грешка, но в този завързан и така динамичен матч, който беше най-вече на отборства, и аз реагирах, защото това не беше първият случай, който ние така имахме претенции. Отменения гол, вашето мнение? Не, аз не мога да кажа оттам за отменения гол. Дали има, дали няма за сега, това вече ще останем на видеоразбора, ще ги видим ситуацията и ще преценим, но това ви казвам, при нас нещата са трудни, ние не решаваме първенството от един матч, ние имаме още 23 матча, които трябва да ги изиграем и да направим всичко възможно, най-вече до нова година, да съберем така добър актив от точки, за да бъдем по-спокойни. Жалко, че всеки път, и вие, журналистите, този матч е важен. Не, за нас са важни 23 матча, които остават до края на шампионата. Всеки един е важен за нас. Тогава вече ще видим къде се намира Спартак и как ще продължи. Целите, предполагам, са оставане в групата, утвърждаване във втора лига. Така от не многото време, в което сте начало на Спартак, мислите ли, че могат да бъдат изпълнени? Естествено, все пак ние показахме, че можем да се приборим, можем да така с дух, с въздаване. Взехме някои футболисти, които да ни помогнат, така че в тази насока работим. Малко се подготвим още физически, така и тактически. Смятам, че отбора е в пълното си право и има шансове, нали, за всичко това, което сме си го поставили като цел. А какво промени Неделчо Матушев със идването си в Спартак Варна? Защото резултати бяха изключително негативни преди вашето идване. След това влезахте в една чудесна серия. Много така по този въпрос, нали, има различни коментари, но аз единствено отдавам всичко на момчетите. Успяхме да създадем един колектив, така да се обединим в тази цел, която сме си поставили. Пак ви казвам, в тези 4-5 мача, които съм, аз не мога да не бъда недоволен от това, което те показват като борбеност, като желание. Жалко, има и такива мачове, както днешния, не се получиха нещата при нас. Сега да вземем да се оправдава, няма смисъл. Пак ви казвам, жалко, че допуснахме много такива леки голове. Спасибо.